Благодаря ви за интереса към нашата дискусия, която е по една много важна тема, именно как все по-популярните и така навиращи влияние интернет медии отразяват темата за малцинствата. Проектът е международен на една македонска организация Млади Инфо. Провежда се в Македония, Хърватска, Гърция и България. Партньор за България е Център за развитие на медиите. И в основата на този проект стои едно проучване, което се прави в 4-те страни на 4-те водещи онлайн медии във всяка страна, как отразява темата за малцинствата, съответно във всяка страна. Днес успяхме да видим предварителните резултати, които са за България, които за мен лично бяха много интересни. Основното малцинство, което присъства като тема в българските интернет медии, това са ромите. Предимно в негативен контекст, т.е. сензационно, криминална активност и така нататък. Мисля, че общо взето всички го знаем това нещо и то не е само в интернет, също и в вестниците и до някъде и в телевизиите. Това, което за мен беше интересно е, че все пак се отделя доста внимание на темата, макар и в негативен контекст. И другото интересно, което аз така научих, позитивния пример от Унгария, който там имат агенция, която е ромска и произвежда новини и ги предоставя за ползване на интернет изданията. Новини от роми и за ромска тематика. Казахте, че ромите се представят само в негативен, по-голямата си част в негативния аспект. Това дали е в услуга на тази общност? Те имат доста изявени личности и в културата, в медицината. При всички случаи не е в услуга. Причините са много, не бих се наел да анализирам в момента, но наистина липсват достатъчно добри примери. Тоест с ромски лидери в истинския смисъл на думата да се говори и в изкуство, и в образование, и в здравеопазване, и в различни сектори. Има хора, които са постигнали много и ние не ги виждаме. Со проектот беше опфатен регионот Хрватска, Македонија, Грција и Бугарија. Во период од јуни-јули 2015 година се истражуваше начинот на кој што медиумите известуваат за новите медиуми, известуваат за малцинствата во летниот период од 2015, како што кажа. Трендовите се различни во зависност од тоа дали зимите се погодени или не од мигрантската криза. Во случајот со Бугарија, која што не е на главната рута на движење на бегалците, истражувањето покажа дека не се бегалците оние што се главна тема, туку се етничките малцинства, во случајот ромите. Тоа е тема со која што новите медиуми во Бугарија најмногу се занимаваат. Мисля, че беше представена една картина, която ни е позната, а именно как медиите, онлайн медиите, новите медии отразяват малцинствата, в частност ромите, мигрантите, сексуалните малцинства и прочие. Как ги отразяват? Това, което показаха хората, които са провели изследването, е, че всъщност проблемите се задълбочават, а именно липсва гледната точка на малцинствата в повечето от статиите, където се говори за малцинства. Също така има над 50% сензационни заглавия на публикациите, които са свързани с малцинствата. Тоест, това говори, че когато медиите говорят за малцинствата или повдигат тази тема, те се опитват да я повдигат по сензационен начин, за да привлекат внимание. И много често това коства качеството на публикациите. Също така се споменава, че има разминаване между заглавието и съдържанието на публикациите.
В положителен или в отрицателен аспект се представят ромите в България? Аз мисля, че имаше редица проучвания, свързани по-конкретно с ромите, проведени от Асоциация Интегро, Институт Отворено общество София и други организации, които еднозначно показаха, че ромите се отразяват негативно в българските медии. Защо е така според вас? Вие като човек-журналист? Аз смятам, че това се дължи основно на липсата на умения и познаване на темата, свързана с ромите, от голяма част от българските журналисти или от голяма част от редакторите и журналисти, които работят в българските медии. И също така, че липсва представител на ромите, който да работи в тези медии. Тоест, те нямат човек, който да работи в редакцията, който да е ром. Според вас, липсват ли политики, свързани с ромската общност и тяхното представяне в медиите? Аз мисля, че към този момент тази тема изобщо не се повдига. А би трябвало. Тя беше актуална 90-те години, но за съжаление замря след влизането ни в Европейския съюз. И все по-актуална ще става, защото е очевидна неадекватността на българските медии и редакции при отразяването им, по-голяма част от тях, при отразяването им на събития, свързани с ромите. Защо и как според вас не се допуска гледната точка на ромите, когато се представят материалите? Защо е така? Според мен се маловажава тази тема и много често се усмива. Например, когато става въпрос за ромското образование или за образованието на ромските деца, се отива в една махала и се питат неграмотни, необразовани хора какво мислят за образованието. А в същото време, когато се говори, например, за правосъдната реформа, се канят най-големите специалисти да говорят по темата. Тоест, какво пречи на българските журналисти и редактори да канят специалисти и експерти по темата на ромското образование, вместо да отидат в първата махала и да снимат неграмотни хора и да търсят тяхното мнение. Това за мен е омаловажаване или непознаване на важността, неосъзнаване на важността на тази тема. Биха ли били в помощ ромите журналисти при разписването, при заснемането на такива материали, свързани с тази общност? Разбира се, защото едно е такъв материал да се подготви от човек, който никога не е бил при тези условия, никога не е живял, никога не е стъпвал, никога не е имал среда, която е свързана с ромите, отколкото статия, репортаж или анализ да се изготви в партньорство или в екип с човек, който е от ромски произход, живял е в квартала и, както се казва, всичко е преживял на собствен гръб. Тоест, едно е да отразява темата човек, който никога не е бил в обувките на ромите, а съвсем друго е да отразява темата човек, който носи тези обувки. Как мислите, намират ли място ромите журналисти в българските медии при отразяването на определени материали? Кога се търсят тези журналисти? Аз мисля, че няма такава практика роми журналисти да бъдат търсени при отразяването на теми, свързани с ромите. Тяхната помощ не се търси. Или ако се търси, това е инцидентно, но мисля, че нямаме такава практика в българските медии. По-скоро българските журналисти се опитват самостоятелно да си направят темата и много често ставаме свидетели, че те всъщност, не познавайки средата, се сблъскват с различни предизвикателства. Мисля, че е полезно да се събират хора от различни държави, които проявяват интерес към една и съща тема. А всъщност темата е как новите медии, онлайн медиите представят. Аз обичам да използвам израза по-различните хора от мнозинството. Няма нужда да слагаме етикети, малцинства и така нататък. Това са хора, които са по-различни от мнозинството. Те могат да са различни като език, като цвят на кожата, като култура, като страна на произход. В последните години идват хора и от други държави. И все пак е важно в този свят, в който медиите са
така заема централна роля, да обсъдим това. Ромите намират ли място в онлайн медии? Мисля, че видяхме данни от изследване, че намират и че от така наречените теми за малцинства, огромната част, повече от половината са за ромите. И дори ако говорим за думата, самата дума роми е най-често споменаваната, поне това показаха данните. Помним, че преди 20 години започна спора, който за мен е безумен, дали да използваме роми или цигани. Виждаме, че данните показват, че повече се използва думата роми. От вашето наблюдение като журналист, представата за ромите въобще в медиите в положителни или в отрицателни аспекти? Не обичам генерализациите, даже преди малко тук спорихме с колегите, че виждаме едни данни на числа, които обаче хора, които познаваме средата, някакси не можем да се съгласим много с тях. Има много различни медии, има много различни хора, които работят в медиите, има много различен начин на потребяване на информация. Тоест, едни хора възприемат, за едни хора самото споменаване на думата цигани е нещо негативно, а за други хора изобщо пък присъствието на теми за роми е нещо негативно, така че няма как да генерализираме. Като цяло можем да разделим обаче на големите традиционни медии, телевизии, стари вестници, които в по-голямата си част се спазват правилата на журналистическата етика. От новите онлайн медиите има една малка група, които наистина работят на журналистически правила и едно огромно мнозинство от появяващи се всеки ден сайтове и сайтчета, чиято цел е само да правят скандали и да събират кликове.